Какво нещо са мъжете? Днес в най-хубавия ден всеки си остава жената. Ужас. Ужас. Това са свободните души, които не се подчиняват на системата. Демек безработни и такива дет може избягат от работа са излезли днеска. Ние сме от вторите, но с такива отсъствия може да станем и от първите без никакъв проблем. Е така, прекъсвачи бомба! Да е в готовност. Да е в готовност. Викам да е в готовност ли? Че съм педерас. Това го чу, нали? Елитен ескорт. Демек проститутки. Един от моите страхове е да ми се пикае и да падна някъде малеко, нищо да ми няма, обаче да се напикая. Пореден ден, но поредно каране с моя най-добър скъп приятел Ивчо сме, който ще ви представя една идея по-късно в клипа. Датата е, не знам кой януари, ама е топло, хубаво. Ивака не знам какво направи, но се забави. Ето го и неговото симче, 125-ца, 23-та година обаче. Говорейки за вълка. Ето го и него. Какво направи, бе? Добре. Сега чуваш ли, бе? Добре, силно разчитаме на факта, че на това, че се записва и аудио на камерата. Здравейте на всички! В Калука сме с моя скъп, драг приятел Ивчо. Той в момента кара пред мен, виждате го. Ивчо, кажи здрасти, в случай, че те чуват. Здрасти. Ако не те чуват, просто ще си кажат, този е шизофреник и следи някакъв случайен човек с мотор със същата екипировка. Това е първото излизане на Ивчо за сезона 25-та. Изкарваме си страхотно, много приятно е навън. Бахти, януарското време е уникално, виждате за какво става въпрос. Направо се къртим, надявам се, че няма да се изкъртим буквално. Че ще бъдем живи и здрави, без инциденти. Ще се видим от язовирите до малко по-късно. Айде! Супер, топ време. Няма никой. Добре. Още е, че на места... Не се стигнат визиор ли си? Не. С почти затворен. Но почти. Едва тича. Сорка. Супер е. Абсолютно топ конвой с разумни млади шофьори, 30+. В разцвета на силите си за втори път. Много е приятничко. Тук обаче е леко хладно. Затварям си ципаз. Хората са с кучетата. Ние сме без кучките. Да. Какво нещо са мъжете? Днес в най-хубавия ден всеки си остава жената. Ужас. Аз си тествам. Твоята каска? Моята каска е 300 души. Ами тя не е правена за такива работи, брат. Ще пробвам друга. Или си ми занимавайте си? Да. Ще пробвам. Тук е супер мокро. Тук е мокро, да. Но аз мога да си позволя да удара спирачката. Не деш, защото е скорява за теб, бе. Я ли? Да. Оп, сухичко. Я ще на спирачка. Аз не удрям тук такива спирачки чак. Ти идваш ли скъпи? Зад теб съм точно. Виждам те. Аз съм сърдясно. Ей, мана. Ева ти къде? Ева ти парно. Тук съм. Бабино овец. Такава съм истинска жена. Ай, изпревери го това.
Чакай, намалям. Защото много завой нещо. Чакай, тук има един дече завива наляво. Много са празали задната гума, бе, брат. Ужас. Не знам дали видя какво ми стана с газа. На къде сме? На къде ти искаш да карай? Ами, ай надясно. Ай, карай надясно. Тук съм. Заповядай, заповядай, заповядай до мене. Тук съм. Браво! Тук си! Браво! Това са свободните души, които не се подчиняват на системата. Демек безработни и такива дет може избягат от работа са излезли днеска. Ние сме от вторите, но с такива отсъствия може да станем и от първите без никакъв проблем. Надясно? Не, късно е, добре. Късно е. Много е късно. Какво правим? Караме Дружба Сити, бе. Нагоре по 3 марта, нали? Лайфа. Добре. Не знам какво е 3 март, но лайфа. 3 марта е улица, която тръгва нагоре за дружба. Лайфа. Лайфа, да. Еми така ми кажи, бе, ако ме объркваш, изпращаш ми смесени сигнали. Айде да караме към лайфа, дай да фанем по 3 марта. Окей, брат, it's the same. Трябва да чакаме една бабичка. Баба ми ли, бе? Тя сигурно търси горещи оферти. Тя после малко се спъне се треби да я. Тя те загледа, викам, аля, къв мъж. Къде? Надясно горе или наляво нагоре? Нагоре. Нагоре, после къде е горе? Наляво или надясно? Сега ще видим. Снимай. Не, с 90 съм, брат, културно. Аз мога 65. Не е малко. Кой ти ги дава? 65, надясно сме. Добре, надясно сме. Заповядай тук до мен. Може да спреш мигаче вече? Верно. Спомняш ли си кой ти викаше мигаче и в цяло? Сега се обърнаха нещата. Защото съм обратен. Не, аз съм обратен вече. Ти влезе в правия път. Айде газ я. Не мога, брат. Дай газ. Не мога. Не мога. То не върви. Над 200 забивам от суна. Стой едно не може повече, Марко. Това с гъста се прави. Виж тази с червената коса. Брат, виж. Виж там вляво. Виж я. Добре, да, гледам. Пах ти косата. Брат мой, може да дига 101, бе. Той е ограничен до 100 твоя. Само, че тук не се реже жица, ми се вади бушон. Какво? Чакай да настигне, защото не ме чуваш така. Казвам, че твоя, за да се ограничи, Мисля, реже жица, ми се вади бушон. ми се вади бушон, да. Така, прекъсвачи бомба! Деба тия шахти, деба, ками дроса на дупката. Аз си има няма карам в гаражата, днеска ще го оставя на паркинг и ще го зависка вътре. Да е в готовност. А? Да е в готовност. Викам да е в готовност ли? Какво каза? Че съм педерас. Това го чу, нали? Да. Викам да е в готовност. Да, бе, утре по принцип ще е хубаво време. Има и за твоя мотор, има такова. Ще измислим нещо.
нямам шанс, нямам шанс, бе. Ще го шашнем ли сега този млад шофьор? Сигурно няма ясно да ми пусна Да. двамата. Да, ще изкараме някой лев, брат. За страховката изплащат до 350 лева. Марио, щом сменят за 350 лева, не са добре нещата, приятели. Да, така е, съгласен съм. Спирам. Отдясно на спортно-информационния спираме. Добре, леко. Айде, сега едно леко включване от Гривица Сити, да се приберем в вече неблагоприятното за мотори време. Тук е мокричко да ева, тук там е. Моста е най-така... Ти къде ще си оставиш мотора тази вечер? В гаража на Стара Гара, нали? Мотора ще нощува в гаража, да, защото колата е там. Ще направим следното нещо. Ти отиваш, оставаш си мотора, взимаш си колата, аз утре ще ти закарам на Стара Гара да си вземеш мотора с моя мотор. Става, топ. Може да си го оставя на паркинга на Елен и мога да си го завия дори. Не знам дали е нужно даже, ама... Не пречи, да не се набива на очи. Все пак е чисто нов. Да. Изглежда си като скъпа вещ, не е... Ония старите, някой освен да ни остави по 50 лева вътре в седалката, ако я разбие. Внимавай тук, защото вече започваме да влизаме в зоната на мокрежа. И да. Аре, идиш ли бе? Идвам. Чакай. Не мога, брат, ти много си ускорил. Аз... Да, ама аз също съм с 50 и няма как да те настигна, ако не ускоря до 80, примерно, нали се сещаш? 40, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31. Тук мога да караш 60, не с 30, 60, 60. Тук е 60, брат. 60. Айде, тук съм. Дойдох. Да. С колко ще караш? С колко те знам. Аз съм спрял да давам газ, по инерция съм. Не мога, бе. Карай, 110, 111, карай, 112, карай, 109, 109, 109, 109, Стоя вдясно. 114, 115, 116. Това ми е максимум 116. Много шум, бе, да еба, майка му, да еба. 116 дига, брат. С тази екипировка 116 се усеща. Минавай вдясно. Да мине вдясно. Не, да. Тук за къде вече не влизаме в града? Идваш ли ми отвърне? Да, идвам. Десен съм. Така не знам. Идеален си, много макет, ще така, брат. Пукам ти. Конвой. Какво? Конвой. Го чувам. Няма значение. Нямам значение, го чух, но другото не го чувам. Викам, че караме в конвой. Правим ескорт. Да. Но това е трудно, това е готино. Елитен ескорт. Демек проститутки. Мотора ми тръска, като тръска ми се тикае. Един от моите страхове е да ми се пикае и да падна някъде, ма леко нищо да ми няма, обаче да се напикая. Тук малко е така, ти предлагам да покараме, в случай, че излязат още такива дупки. Да има на къде да се свиваме, защото идват коли. Добре. Това ченгета ли са, бе? Къде? Не са то, DNSS. Не са ченгета. Няма никой зад DNSS. Бялата кола да те излизаме. Да.
Ти мога караш надясно към Аз съм надясно, да. да. Аз съм надясно. Боже, колко се заплати този визиор. Това пинлок май нещо опуска от някъде. Всъщност, аз не съм ли с мотор, че не си спомням. Стана късно, стана студено.